ли приложението Telegram? Чете ли Путин чатовете ви там? Вярно ли е свободно и всеки може да си прави каквото иска? И редно ли е съвсем свободно и има ли опасност да се превърне в свърталище на престъпници и откачалки? С наближаването на 1 милиард активни потребители в Telegram, с Никола правим обзор на приложението, историята, събитията и противоречията около него. И около Павел Дуров, мистериозният милиардер-либертарианец, който е собственик и съосновател. Аз съм Кив, а вие сте с Агент 001, подкастът на пресечените точки за технологиите и обществото, на дигиталното и реалното, на нещата и данните за тях. Партньор на подкаста е OntoText, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Разработват ги умни хора тук в България, за да ги ползват умни хора навсякъде по света. Също сме благодарни на медийната програма на фондация Конрад Аденауер, които помогнаха за част от разследването в този епизод. Приятно слушане! Здравей, Никола! Здрасти! Как си днес? Много добре! Ами, днес сме се събрали с Никола да поговорим по темата Telegram. И защо избрахме тази тема, защо смятаме, че е интересна и защо смятаме, че пасва на нашия подкаст за пресечените точки на обществото и технологиите. Тук Никола вече толкова иска да каже нещо, че... Да поясним, че говорим за Telegram приложението, не за телеграми. За приложението, приложението Telegram за съобщения, така наречен instant messaging в приложението Telegram. Да, аз някакси автоматично приех, че почти всички наши слушатели знаят какво е Telegram, защото той напоследък все пак доста навлиза в България от сравнително топ използваните апликации за директни съобщения. Защо Telegram е по-интересен от останалите подобни Viber, WhatsApp и Signal? Са няколко неща. Едното е заради особения начин, по който той се опитва да бъде комбинация между социална мрежа и апликация за съобщения. Второто е заради обвитата в мистерия съществуване на тази компания, как тя е финансирана, защо съществува, кой наистина стои зад нея. Наскоро Карлсън Тъкър направи интервю с основателя на Telegram, който всъщност сподели доста интересни неща за историята, но като че ли това интервю отново не отговори на това как тази организация съществува, да, и защо. Да, имаше си цел това интервю и до него ще стигнем, не отговори Наташко. И също е много интересно, защото гони милиард потребителя, т.е. Telegram става една от основните социални медии там и вече на нивото на X, Facebook, WhatsApp, които са част от Facebook и Signal. И не всички тези неща също правят темата доста забавна. Така че къде да започнем? Дай да започнем от там, нали, какво прави Telegram особен. Тоест, какъв е, как да го кажем, дори маркетинг съобщението на Telegram, какво той обещава на своите потребители. Нали? Аз те предлагам да започнем от малко от по-рано, защото като взимаме каква е предисторията на Telegram, тогава ще разберем защо го предлага това нещо. Предлагам ти да започнем с ВКонтакте. Да, с ВКонтакте, защото без ВКонтакте няма как да разберем Телеграм. Така че за тези, които не знаят, ВКонтакте или ВК е руската социална медия, най-използвана там. Сега не знам дали вече използвана повече или по-малко от Телеграм, но руския Фейсбук. Руския Фейсбук, който всъщност е буквално клонинг на Фейсбук. Сега като ако отвори сега в контакт, особено мобилната версия, аз честно казвам не виждам никаква разлика между Фейсбук и мобилната версия. Значи чисто като UI не виждам никаква разлика. Но не е там въпрос. Контактът всъщност е основан 2006 година, горе около там, около когато и Фейсбук, от един човек, двама всъщност, Павел Дуров и Николай Дуров, които са братя, и които правят клонинг на Фейсбук. Сега той самия Дуров не му харесва много така да се казва. Казва, че е паралел на... Той се хвали, че Фейсбук са копирали от тях. Фейсбук били копирали Апово от него, нали, било паралелно развитие. Сега знаем, нали, руснаците колко как обичат така да имитират технология. То си е част там от тяхния начин да иновират и да са в крак с времето. Но заедно, когато Дзуки пуска Фейсбук, Павел Дуров пуска ВКонтакте в Русия с същия набор функционалности и въпросната социална медия започва да се развива, както Фейсбук започва стремоглаво да се развива. Става доста популярна,
за няколко години, с колкото по-популярна става, толкова повече почва да привлича вниманието на руската държава. Там има едни протести, които руската държава, едни протести срещу Путин, които директно обвинява в контакте, че е спомогнал за организирането им, че, защото те се организирали в точно групи така, в контакте. Точно така. Значи в паралелно с това, което наричат на Запад цветните революции, и в Русия има едни протести, които и хората се организират, къде да отидат, какво да носят, как да протестират, организират се в тази социална медия. Държавата започва да иска информация от собствениците. Те не искат да дават. Сега този Дуров, както след малко ще поговорим по-специално за него, той е върл либертарианец, такъв, поне така се представя. Да, това е персоната. Но нямаме съмнение да се съмняваме, че не може да бъде цялото това да е театър. Той е много държи на свободата, на индивидуалната инициатива, на privacy, как се казва, Privacy. Какво е privacy? На privacy. Трябва да говорим. Ще говорим за privacy. Добре, на privacy. Ще измислим темата. Ще измислим превода. И той естествено започва да дарите и да се дърпа, че не иска да дава информация. Сега тук също в контекст да сложим, че Русия 2012-та не е Русия 2020-та. Нали? Там тренда към авторитарност върви се нагоре, тогава е още доста по-окей. Тоест, това сега в момента да се случи е нечувано, но и тогава почва да става така по-тегавко и държавата да става се по-натрапчива и по-натрапчива. Почва да му искат информация, те почва да се дърпат. Едновременно руската държава почва да търси начин как да превземе... Как да контролира тази медия. Руската държава осъзнава, че има огромна медия, която тя не контролира, и това въобще не харесва. Да, и почва да търсят начин, по който да я овладеят. Малко по малко намират. Сега тук няма да влизаме в детайл, т.е. аз не ги знам наизуст, нали? Но с някакви там... Някакво IPO правят пък... Те почти успяват през това IPO да направят hostile takeover, който не сработва. Нали, малко по малко почват да прилагат напрежение. По думите на самия Дуров, това напрежение ескалира вече и става непоносимо 2014 година, когато са протестите в Украина, така наречения Майдан, който всички знаем, което е, нали, протеста на проевропейските и продемократичните граждани на Украина срещу авторитарното правителство на Виктор Янукович, който сработва и който, нали, води след себе си превземането на Крим и войната, която сега в момента тече. Така че това е доста знаково събитие. Когато се организира въпросния Майдан, руското правителство, и това Дуров го казва в интервюто. Руското правителство започва да иска от него данни за хората, които организират протеста в Украина. Той е там е вече една идея още по-неприемлива, защото даже не е. Даже не са руски граждани, да. Даже не са руски граждани. Но по думите на самия Дуров, след този отказ да дава информация, вече напрежението да сдаде така контрола върху неговата фирма и върху неговото творение, става непоносим. Той казва, нали, седи ти полицай пред къщата, идва ти в къщата. Нали, пък въобще ли ни, той каза в интервюто с Тъкър горе-долу следното. Предложиха ми или да хода в затвора, или да си продам дела и да напусна държава. Да. И сега при този избор е ясно какво избира. Продава си дела и напуска държава. Сега тук, само за контекст, Дуров е 84-ти набор. Тя също съм 84-ти набор. Той е вече, когато това вече 2015 година, той е малко странен ексит прави, но прави един ексит от една компания, която се измерима с Фейсбук. Не? Така че добре върви, дават му един чувал с пари. И той вече тогава е замислил концепцията за Телеграм. И това е интересно. И почва да си търси къща. Това също е интересно. Почва си търси дом, т.е. държава, къде да живее. Дом, това беше интересната част от интервюто, как никъде на света не така, не почва става. Да си търси държава, където да се настани, по неговите думи. И той какво иска да направи? Иска да си да отиде да основе нова социална медия, която е Телеграм, която, нали, много по-сигурна, много по-фокусирана върху, много по-изчистена и семпла, отколкото това, което прави в контакт, и много по-фокусирана върху сигурност на комуникацията и върху privacy.
Точно така, да. Значи самия Дуров, той това го разказа в интервюто, каза там, когато ми идваха полицаи вкъщи в Русия, нали, още в контакта времената, аз имах необходимост да комуникирам с екипа си и с брат си по някакъв начин, който не може да бъде подслушван, да. До някъде знаех, че всичко друго и ще бъде подслушано. Поверителност на български. Поверителност, да. Чудесно. Страхотни сме. Той осъзнава тогава необходимостта от това, от нещо, което е така криптирано, такава поверителност има, че правителството да не може да се намеси под никаква форма, доли ако може да отиде при компанията и да им изиска данните, тя да е едва ли не технологично неспособна да им ги даде, благодарение на така наречения end-to-end encryption. Да, за това ще говорим. Ами да, това е една от фичерите, една от възможностите, които Telegram продава, нали? Продава. Дали ги има е друг въпрос. Дали ги има и за това ще говорим, но нека се върнем върху трудния му избор на държава. Трудния му избор на държава, което е Telegram. Много готино, да. И така, значи той тръгва заедно с малка група от, нали, от разработчиците, инженерите, които явно той си харесва там от ВКонтакте, и почва да се търси държава, в която да се установи. И първо отива, пробва в Германия. Отива в Германия и разбира, че там всъщност законите са много трудни и, нали, те му казват, сега това е по неговите думи, аз после съм си говорил с мои приятели, които са работили в Германия, и казват, че това е малко шефуловшит, но по неговите думи казват, че там е било прекалено трудно, прекалено много регулация, прекалено много бюрокрация. Държавата му казва, ти ако искаш някой да наемеш външен, т.е. човек, който не е от Европейския съюз, трябва първо да докажеш, че човек от че няма местен. Да, то навсякъде е така, и за начин да се заобиколи, това има 1 милион, но и това не му харесва в Германия. След това си казва, аз като съм тех бро и технологичен лидер, ще отида в Сан-Франциско. Отива в Сан-Франциско, в Силиконовата долина. Отива да се вижда на среща с Джак Дорси, който тогава още е собственик на Twitter. Отива, среща се с Джак Дорси, слиза, тръгва си от сградата на Twitter и на улицата пред сградата на Twitter някакви го пребиват. И скачат му и се опитват да му вземат телефона. Става бой, той успява по някакъв начин да се измъкне. Да, избягва там. Не успява да му вземат телефона. Те се опитват да му вземат телефона, докато той се опитва да твитне снимката, селфито си, как се вижда да с Джак Дорси, нали, което е доста комично и доста забавно. Това, между другото, на Тъкър много му хареса, защото е, нали, там една от опорките на там американското дясно е как американското ляво е напълнило градовете с престъпници, наркомани и всякаква траш. И това много му това хареса. Това ми звучеше до голяма степен вярно, нали, от гледна точка на това, че Дуров казал, аз където и да обиколих Берлин, Париж, Лондон, нали, най-небезопасно ми се стори Сан-Франциско. Да, но всъщност и там са го пребили и накрая се установява некъде да я в Дубай. И сега все още... Тук все още в самия Дуров, освен пребиването в Сан-Франциско, спомена и честите посещения на ФБР, които да, много дълбоко се интересували, да, какви ги върши той, какво строи, как го строи. И той в общини каза, аз не може да бъдем креативни, ако аз през 5 минути ще трябва да се обяснявам, нали, на двама ФБР агенти, които ми чукат на вратата. Така че, да, в общи линии това имаше доста възражения, да. Човека срещу избора на Силициевата долина. Опитали се да почнат някакъв инженер. Това е стандарт. Това да кажем, че го очаквам от щатското правителство. Историята е така, че всъщност всичките ФБР хора, Дуров твърди, че са опитвали просто да му вземат инженерите, да ги убедят да работят за щатското правителство. Което значи, че си вършат работата. Вършат си работата, да. Всъщност бях, когато той го каза, си казах, е много ясно. Ако съм ФБР, същото ще правя. Директно го почвам. Вършат си работата хората, чудесно, но да, факт е, че в този момент, в който той се мести, той вече е в радарите на ФБР и те внимателно знаят, че на тяхна територия и много държат любезно да му предложат работа и да го разпитат какви ги върши. Да. Да, но така, в края на краищата Telegram е основан в Обединените арабски емирства. Да, и все още е там, и по думите на Дуров, това е най-перфектното място, където да правиш бизнес като него, защото никой не те закача с нищо, никой не иска нищо от тебе,
дубайските власти никога не са искали никакви данни от него. Аз това не мога да... Значи, тук мисля, че бе фулфшит. Аз не вярвам на голяма част от нещата, които бяха казани, но бяха казани. Бяха казани, той каза, тук е чудесно място за бизнес. Каза, че е данъчно ефективно. Това е така. Което означава, че правителството не му иска много големи данъци. И явно е... Там, може, там робството си е напълно окей. Нали? Точно като той каза, мога да наемам всеки от всякъде, без да се обяснявам. Да. Нали, целият му екип е бил явно най-лесно и с визи, и с пребиваване, и с всичко в Обединените арабски емирства. На него му е изключително лесно да се движи така, защото нали, самият Дуров, въпреки че има милиони, той не притежава неща. Той не притежава къщи, пък амо ли яхти. Спортни или... коли, такива играчки. Той си казва, аз си с... За мен е важна свободата и всички там вещи ме задържат и само трябва да занимавам с тях. Вика, аз имам няколко милиона в крипто, имам нали, Телеграм, той е едноличен собственик, мисля, че собствеността на Телеграм мисля, че да, негова. Той е едноличен 100% собственик на Телеграм. Това значи, че тежи, ако нали, Телеграм оценен на милиарди и половина долара, т.е. той нали, има тежи над милиарди и половина долара. И тук вече слушатели трябва да разбират защо Телеграм е малко по-особен, защото тук говорим за медия, която вече милиарди хора следят, а тя се притежава от един единствен човек. Да. И тя е за милиарди, те репортват 900 милиона потребители преди интервюто с Тъкър, където Тъкър нали, с много-много ясно призова всичките от качалки, които искат да искат свободна с кавички медия, където да може да си пише каквото искат. Нецензурирана е думата. Не модерирана, нецензурирана. Да, това искат. Да, не модерирана, нецензурирана, където всеки може да си хейти колкото иска. И това за, нали, за щатския контекст е Телеграм. Малко ще видим, че за европейски нашия все още не е така, колкото и да им се иска нали, на всичките тук местни наши откачалки. Все пак Телеграм нали, си набира популярност тук. Знаем, че има канали, които събират хора, които ги привлича липсата на цензура. Но освен това, че той е собственик, самото интервю, ако тази част някак си му вярвам, той каза, че той е продакт дизайнер, той пише кода, той отговаря на потребители, когато имат проблеми. Той всъщност създава впечатлението не само, че той е собственик, а че организацията е малка, все едно целият Телеграм е банда от 20 човека. Той така каза, значи каза, че кор екипа е много малък, нещо, мисля, че 20 или 30 човека каза и каза, че има много подизпълнители за такива по-хамалската работа. Примерно стикерчета или примерно комплайанс. Не всичките тия, че да отговарят на някакви изисквания, да преписват до документация, лицензии, защото ти в един момент трябва да имаш все пак взимане-даване с власти по един и друг начин, нали, като си в такава компания. И предполагам, че за такива неща. Иначе за самото разработване че е изключително малко. Той е CEO, CTO и там основен и продукт оунър на нещото. За маркетинг са давали 0, беше числото. Значи никога не е правил реклама, така каза. Това го чух по принцип малко стигането до толкова потребители без реклама. Естествено ти, когато си нали, собственика на ВКонтакте и си публична личност, най-вероятно просто твоите постове са реклама. Каза, но... че не плащат за реклама. Това до някъде го вярвам, ако или най-малкото и да е платено, е несъизмеримо с размера на ефекта на тази реклама. Да. Но тук интересното е, че все пак Телеграм е построен по такъв начин, че правителствата им е трудно да го блокират. Руснаците в края на краищата се опитаха в началото да блокират Телеграм. Този опит доведе до малко неудобна ситуация, защото те блокирайки Телеграм се наложи да блокират толкова много неща, че блокираха и Google на собствена територия. Тъй като Telegram в това отношение се справили добре, нали? Те са пръснали услугата на много различни дейта центрове, трудно да бъдат изловени и забранени, без да забраниш целия интернет. Така, затова започнахме в ВКонтакте, защото нали, това, което прави Дуров на практика, е да си поправи всичките грешки, допуснати в ВКонтакте. И най-голямата грешка, нали, допуснати, че я направя по такъв начин, че успя да му вземат. Централизирана инфраструктура, домейни. Регистрирана в Русия, нали, всичко и административно и технически е направено по такъв начин да поправи тези грешки. Всъщност Telegram е изцяло клауд базирана
изнася се в Дубай и когато почва да набира популярност в Русия, там също е много интересно, защото малко като, също като в контакта, малко почва паралелно хем да набира популярност и то чрез функциите, чрез обещанието за, не, за поверителност и за, за сигурност и, и чрез това почва да привлича много хора, които всъщност са от, не, от властите или които са част от администрацията, защото и те искат да, не, да, да другите да не им следят нещата. Така че всъщност много хора почват да го ползват. Държавата се опитва, естествено се опитва, започва да се опитва да го превземе, но не може, защото, както Кив каза, се е така измислено, че така е пръснато по всичките облачни услуги, че ако, ако не си Китай, който има тяхния, тяхната велика огнена стена, да, китайска огнена стена, да можеш на такова финно ниво да, да пипаш, защото в Русия е доста по-назад, нали, тази, този контрол върху интернета и те на практика чисто технически не могат да го, да го блокират. За да блокират, трябва да блокират много други услуги. Банки, Google, Gmail, не могат Facebook, да различат да, Telegram от другите услуги. Точно така. И това, това трае няколко години до 2018 година, когато се случва, когато всъщност по някакъв начин се разбират. И това всъщност е първия така, защото ние до момента го разказваме като, нали, приложението чудо, но всъщност не е баш така. И 2018 година всъщност се, нещо се разбират. Сега като питаш Дуров какво, какво се разбират, той не казва много. Казва, съгласихме се да обръщаме внимание на екстремистско съдържание, което значи всичко и нищо, нали? Но факт е, че от 2018 година Telegram си вирее съвсем свободно в Русия. Русия активно го ползва, да, самият държавен апарат на Русия ползва Telegram за, да, пропаганда. Така че за мен това е тук много, много подозрителната част от цялата история, как Русия се опитва да забрани Telegram, опитва се да се бори. В един момент се разбират нещо в кавички с Дуров и в този момент Русия почва активно да ползва Телеграм, да, за пропаганда. И не, не само за пропаганда, ами за, за всичко. Зато става една от основните социални медии там. Тоест хората го ползват. Индустрията, между другото, гледах най... попаднах на най-скъпо продадените хендали в Телеграм и, нали, там между секс, год и такова, най- едното е Сбер. Сбербанк е една от най-големите руски банки. Те, защото Сбербанк само по себе си доста интересна организация, защото те са и огромна IT компания всъщност. Всички банки сега са огромни, да, IT компании. Те са много големи. Аз знам, защото като почна войната и те съкратиха половината се едно, защото те са като така компания за услуга, като сервис компания за IT. Не, не само за вътрешното IT, ами и дават и предлагат, да, IT, предлагат услуги IT на други. Съкратиха всичките. Аз ние тогава, между другото, гледахме си някакви десетки кандидатури, защото тия всички тръгнаха да бягат оттам. Не, като почна войната, усетиха на къде духа вятъра и имаше жесток brain drain от Русия и ги гледахме много. И имаше, между другото, един, изпуснахме го, разбира се, за съжаление, и той беше: аз съм, водих екип от 30 разработчика в Сбербанк, 15 години опит, Team Lead, към той, идва и тук, искаме точно такива, ама си намери някъде друга и отиде в Австрия. Добре, това, да, това в интерес на истината не го знаех, че, да, имало такова, много, чак такова... Много сериозен brain drain, а това точно, значи, пролета на 22-та толкова CV-та и толкова талант съм прегледал, че то си беше буквално е екзида. Това е от руската от страна, от руската, не е от украинската. Не, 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 да, от украинската, да, не ги пуска. Да. От украинската, между другото, една девойка на Ехме, която още работи, която е професорка в Запорожие, там е много, там, тя е от университета в Запорожие. Професорка е там, работи за Нототекст ремоут. И но си седи там и не, ние казваме, ако искаш, той като почва, то е много близо, там е 20 км фронт. И ние казваме, ако искаш, ела, имаме офис в Русе даже, защото е по-близо. Имаме офис в Русе, ще пренесеме със семейството. Ко, не, мен тук ми харесва, аз тук ние, да, така ми е по-ефтино, отзад се чува бубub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 
Боже. Да. Така да затваряме тази скоба. И да, и хендълът Сбер беше продаден за някакво 6-цифрено число, така че... То не... това става и с Twitter, да. И с всичко, да. Нали, с... Да, но там се ползва се тацки, но... И, ве... и няма, не, няма вече биф, няма вече пререкание с руската държава. И не, това е първото така сериозно съмнение в иначе интегритета, който те сами твърдят, че
че, нали, че имат и че в тази непропускливост и тази абсолютна сигурност. За което нямаме никакви доказателства. Тук е малко, тук е изцяло на доверие. Нали. Сега да влезем малко в темата какво продава Telegram и какъв е този end-to-end encryption, който най-вероятно голяма част от слушателите го виждат и на WhatsApp, и на Viber. Нали. Голяма част от чат апликациите имат едно съобщение, тази апликация използва end-to-end encryption. Така, end-to-end encryption като цяло трябва да означава, че съдържанието на съобщенията се криптира на устройството, от което биват написани, и се декриптира чак на устройството, когато бъдат четени, като никой по пътя, нали, вашия провайдер на мобилни услуги или интернет провайдерите, които стоят по средата, интернет доставчиците. Или съседа. Или съседа, който слуша Wi-Fi. Ами, да. Да, че не могат да прочитат какво ние си пишем. Това тази възможност, тя го прави полезна, нали, и за разследващи журналисти и активисти, както и за престъпници и хора, които искат да продават забранени неща. Да, тук трябва да обясним, да направим разликата с стандартния encryption, защото ние вече повечето, целият интернет трафик вече подразбиран е криптиран. И той е криптиран обаче между моето устройство и сървъра, който обслужва, примерно Google, като си чета мейлите, там всичко е plain text, се казва, т.е. всичко е свободно четимо, т.е. самия Google, инженерите на Google могат да го видят, и след това е криптирано от устройството до крайния, в случай на приложение като Telegram за комуникация, е криптирано от сървъра до адресата ми, т.е. до човека, с който си чата. Но разликата между стандартния encryption и end-to-end encryption е, че при end-to-end encryption дори и сървър, т.е. дори и самото приложение, дори там също е криптиран текста, така че и те да не могат да прочитат какво се говори. И това е големия плюс. И това не е лесно, между другото, като не е чисто... Ние като инженери знаем, че не е лесно. Знаем, че е възможно. Т.е. ние знаем, че има най-малкото публичната криптография, има методи, чрез които наистина да може да се предаде съобщение между двама, но никой по средата да не може да го прочете. Да. Тук, разбира се, дявол е в детайлите, тъй като Telegram, техния протокол и тяхните криптографски протоколи са до някъде частни. Те са си частни. Тук е момент да направим паралел с американския Telegram, наречен Signal. Да. Който е апликация, която обещава подобно, нали, пълна поверителност, но тя е базирана на така наречения сигнал протокол, който е общодостъпен и всеки може да го провери, да го критикува, да намира слаби места, и до голяма степен това ни е на нас стандарта за правенето на неща безопасни и секюр в криптографския смисъл, че всичко трябва да е отворено и публично. Да, на какво е всъщност тук, защо дявол е скрит в детайлите? Защото криптографията е толкова сложно нещо и както историята показва много пъти, нали, да не казвам от коя, че все пак подкастът е спонсориран. да не даваме примери, но, нали, има много такива и е много, много е сложно и всякаква грешка може да бъде експлоатирана. Затова правилният начин да се направи такъв криптографски протокол е той да бъде отворен, за да може много очи просто да го погледнат, и такива грешки сме сигурни, че няма, защото цялото общност и всичките хора, които са заинтересовани от това нещо, могат да погледнат и могат сами да проверят и евентуално да откриват грешки. Такъв е случай с протокола Сигнал, който е отворен. Протокола се казва Сигнал, както и приложението на протокола се ползва и с от много други. Всъщност от всички други приложения се ползва. От WhatsApp се ползва. WhatsApp ползват също Сигнал протокола. Да. Протокол, и Facebook Messenger също ползват Сигнал протокол. Ето, Facebook Messenger и WhatsApp трябва да е едно и също. Те сега почват да го правят end-to-end encrypted във Facebook. То може да не работи много добре, но това нещо бъгва. Anyway, а Telegram правят друго. Те си създават техния протокол, който се казва MT-Proto. MP-Proto или нещо от сорта. MT-Proto, да. Може. Който те твърдят, че е окей, че работи, че е сигурен, че го е направил Николай Дуров, който е гений, и не обясняват как работи, но няма как ти да проведеш. Няма имплементация, няма пейпер. Да, има пейпер, който казва, ето така ни работи end-to-end encryption протокол. Ако искаш, вярвай, ако не искаш, не вярвай. Но ние много добре знаем, че много, много
криптографски протоколи, които на пейпер, на научна статия са окей, но от конкретната тяхна имплементация, конкретното инженерно имплементиране все пак е слабо. Да, да, то може, да, може и да не е умишлено да има остава на задна врата, ами може просто да има нещо, което да, да е недомислено и някой много умен човек, който работи в ФБР или който работи там в ГРУ или в някаква служба, да го открие и да почва да го експлуатира. Така наречен Zero Day. Нали? Някакво, Zero Day Vulnerability да, на английски. Да, между другото в интервюто си с Тъкър, нали, това каза Дуров, че тия феберейци, не знам ли си го измисли, но че тия феберейците всъщност са убеждавали нещо, са искали... Да използва конкретни библиотеки от open source, които те най-вероятно инжектират задни врати, така че да могат да влезнат в софтуера. Да, искал е точно това, са искали от него инженери. Което между другото имаше наскоро един такъв случай. Само това го вярвам. Това отново е в графата ФБР си върши работа. Да, ама това съвсем скоро имаше такъв реален случай. Един го бяха гепили, да. Който беше се хванал да контрибутира в някакво от тия много low-level линуксските библиотеки, де се използват във всичко. И беше някакви месеци работа по тривиални задачи, за да придобие достъп, за да придобие доверие. И в един момент се беше опитал да сложи точно такъв Zero Day Exploit и го бяха гепили по някакъв доста малко случайен начин. Така че това се прави. Това очаквам, че се прави при проектите с отворен код, където всеки може да добавя нови функционалности. Mm-hmm. Да, това го има и в много други, нали, в JavaScript Package Manager се случва да някой да се опитва да инжектира зловреден код в уж безобидна библиотека, която е полезна на програмистите, които разработват апликации. Но това често казано не ме очуди, това ми звучеше като в ЕБРС имат open source библиотека с backdoor. Всеки си върши работата. Да. Тук ми беше, да, вършиха си работата. Но ако се върнем още веднъж на темата с end-to-end encryption, първото тук разяснение е, че то работи само когато сте двама в чат. Така, да. Значи там първият проблем с конкретна телеграмска имплементация е, че работи. Първият проблем е, че всъщност не е пуснат. Значи, като си инсталираш Telegram, ако не натиснеш там бутона да го пуснеш, да, копче. Отидеш настройките, да натиснеш специалното копче, то не е пуснат, което, нали, сам по себе си, ако не си го пуснеш, не е end-to-end encrypt. Mm-hmm. Това е първият проблем. Втория проблем е, че работи единствено на когато си говориме двама. Тоест, когато имаме директен чат с двама, не работи в групови чатове. Сега в повечето случаи, когато се организира, примерно, протест. Или някакви... Някакви дейности сте повече от двама, правите група и тази група, комуникацията, нали, не е криптирана, т.е. тя седи декриптирана някъде на телеграмските технически облаци. Технически телеграм могат да прочитат вашата организация на протеста. Да. Тя не си е ваша лична. Да. Да. Ако сте двама, ако не са си направили работата както трябва с това MT Proto или ако лъжат, също, нали, не може да бъдем сигурни. И това сега като се комбинира с другата спекулация и съмнение, нали, какво точно са се разбрали с руското правителство, за да ги оставят на мира, нали, има това съмнение, че ако много-много искат, може... Това е очевидната конспиративна теория. Това в това разбиране да. Дуров става така спящ агент на руската държава. Те му дават свободно да обиколи света, mm-hmm. да се устрои в Обединените арабски емирства, да се прави на руския Илон Мъск и най-големия либертарианец. Но все още да обслужва много-много тайно интереси на руската държава. Да. И това до някъде издаването, затова е това, което казахме. Да, и твърде активно руската държава ползва Телеграм. Просто супер ми е трудно да си представя, че тази държава ползва канал, в който се опитала да забрани, той се е изплъзнал, тя не го контролира, но все пак нека да го ползваме. Сега, контраргумент на тази конспиративна теория, разбира се, че руската държава ползва и Фейсбук и Твитър за дезинформация, така че за тях това може да е просто поредната социална мрежа. Комплайват, то това е, че Фейсбук и Твитър комплайват. Тук може би е редно да обясним какво е комплайват. Комплайват означава, че те имат модератори, които в тия групи гледат за разпространение на вредно съдържание. Не. Само значи, че ако руската държава, руското министерство на вътрешни работи поиска информация от Фейсбук за техен потребител, Фейсбук ще я дадат. То това е.
Тоест, ти как? Okay, тоест, те... ще имат офис там и те са длъжни да спазват местните закони и те ще предоставят информация за... Тоест, ако руските граждани се опитват да си организират протест по Фейсбук, Фейсбук с удоволствие ще им даде адресите и телефоните на... С огромно отвращение. С ужасно отвращение. Добре, но ако махнем емоцията, ще им даде списък с телефони и адреси. Абсолютно, ще им даде списък с телефони и адреси, ще им даде и съдържанието на вашата затворена група, в която се организират тези протести. Това, което Фейсбук няма да им даде, защото не може, е комуникацията по Фейсбук Месенджер. Да, какво ще ти говори? Да, защото тя е end-to-end encrypted с сигнал протокола и те ще им кажат, колкото и да искаме, колкото и вие да искате, ние нямаме техническата възможност да ви я дадем, защото ние не я притежаваме при нас в декриптиран вид. Да, той по принцип всичките тези месенджер апликации имат и така наречените тайни чатове, или такива самоунищожаващи се чатове, mm-hmm. този, които те обещават, че трият. Това е друго. Аз мисля, че това е по-скоро функция да не ти остане на телефона, за да не може и аз да си говоря с теб и не може ти после да отидеш след 3 дена и да го размажеш това и да го покажеш на някакъв. Тази част е ясна, да, но в край на краищата ти знаеш, че тези апликации щат неща, те имат възможността да си инсталирам на нов телефон и да ми върне чатовете. Те идват от някъде. Точно тия не може. Това казах, че обещават, че да ги пазят. Обещават, че не е останал следа от този чат, но. Тук, нали, най-вероятно, една част от слушателите се чудат, окей, ама аз ползвам и WhatsApp, ползвам и Viber, те са, нали, имат същите функции. Там имам таен чат и там имам таймер да ми се самоунищожават съобщенията. Има ли проблем с Viber? Не е ли Viber точно толкова секюр, колкото Telegram? Viber... Той има същите функции. Ама аз за Viber мисля, че там е много зле положението. По принцип, моето съмнение към Viber идва от... имаше една държавна поръчка, където българското правителство купуваше едни софтуери такива за следене на населението и mm-hmm. бяха купили някакъв такъв стандартен израелски шпионско нещо, да. И Viber беше буквално в списъка на поддържаните апликации. Това е друго. Те го правят по друг начин. Значи, те инсталират, те използваха, значи, това за Пегаси не беше обществена поръчка, там да. Беше друго. Дали? Те между другото, даже другата конспиративна теория, че всъщност българска фирма е един вид има български контрактори там. Да, европейски представител на Пегас, нали, че всъщност от тук те продават на другите там, при унгарско, чешко и какво беше. Но това е друго и те, доколкото знам начинът по който работеха, използваха някакъв точно Zero Day Exploit в телефоните. Качват и нещо. Да, и по този начин, всъщност те директно, защото се инсталират на твоето устройство и през него вадат информацията. Могат да ти правят да се едно скриншот на чатовете, да, нищо, да, че апликацията е end-to-end encrypted. Ама аз не съм сигурен, че Viber е end-to-end encrypted. Там за Viber знам, че там не може да очакваш от... Viber по-скоро притесненията са какво прави компанията майка Rakuten с данните, защото тя има и други медийни бизнеси, рекламни, как ги използва. Но обещанието към потребителите, най-малкото за тайните чатове, е що-годе също. Най-малкото WhatsApp. WhatsApp, целият маркетинг е базиран върху да, това, че са... Да, за WhatsApp знам. Ето Viber също каза, че ползват end-to-end. Всички го обещават. И сега като имаш една екосистема, имаш Viber, WhatsApp, сигнал и един Telegram, който някакси е по-особен. И за мен това, което прави Telegram по-особен, е малко... Това, анонимността, това, че ти можеш да имаш един, наистина един хендъл, както го каза ти, или псевдоним. Телеграм поне няма да ти издадат телефонния номер, въпреки че те все още знаят твой телефонен номер, тъй като така си се регистрирал. Ако не искате телефонен номер, има трема, значи ако искате има едно, което още трема, защото и сигнал също пазят телефонния номер. Ако искаш вече съвсем абсолютна поверителност, т.е. да не е вързан към телефон номер, има едно швейцарско трема. Да, това беше малка тангента и аз исках да засетя, че трема, че всъщност, нали, слушателите трябва да разбират, че и ако е вързан с твой телефонен номер, всячката тази поверителност, най-малкото, нали, ако може да бъде свързан акаунт в мрежата или апликацията с ваш телефонен номер, който е свързан с вашата лична карта и ЕГН. Така че следващото ниво на анонимност е точно такива апликации като Трема, които не изискват телефонен номер за да се регистрираш. Но Telegram, все още, доколкото говорим за Telegram е в графата на Viber-ите и WhatsApp-ите, които искат телефонен номер. Но понеже те обещават да не го споделят, след този телефонен номер ти си до голяма степен попадаш в една анонимна социална мрежа.
сам си говорят едни псевдоними. Ти не знаеш никой кой е. И като че ли аз имам чувството, че това, което хората ги привлича в това и което прави Телеграм леко по-особен, е тази анонимна социална мрежа. Там как всички са анонимни по принцип. Точно така. Първото е това и второто, че има една функция, която повечето такива другите приложения нямат, е, че има функция канал, което примерно във Facebook го има, аз там мога да си направя там е страница и мога да си направя канал, който, с който да разпространявам, да пушвам информация, да пускам съобщения, които другите получават, все едно другите се абонират и получават съобщения, все едно съм част от тяхната... Както и в Twitter, ако го фолуваш до някъде, но в друг интерфейс, интерфейсът им е различен. Да. Но в другите приложения за съобщения няма, примерно в Signal, не мога да си направя канал и да ти се абонира за моя канал, в WhatsApp няма. Не мога. Там има групови чат, там еквивалентът е групови чат. Не е еквивалентът, това е груповия чат. Аналога, не е еквивалентът, груповия чат е друго, защото груповия чат е една група, в който всеки пуска. Пак може да има админи да всички да са мютнати. Да, да, но не е това идеята. Канала си е, аз си пушвам моето съдържание на вселената и който се абонира за канала и там мъжуто, нали, имате, сега ми каза за тази функция, че може анонимно да се абонирам за канал, т.е. аз мога тайно да следвам най-големия хейтър и расист. Да, да не се знае, че аз съм, да не се знае аз кои канали гледам. Да, то май мисля, че самия собственик на канала май имаш и нещо такова или си да, това не съм сигурен, но тези канали, те стават медии, те стават истински медии, защото имаме канали с над милиони последователи. Това означава, че ние имаме един анонимен човек, един прякор в мрежата, който пуска неща и милиони хора искат да ги чуят. И той може да пушне своите идеи на милиони хора веднага. И това е причината, поради която Тъкър покани Дуров там да му направи реклама и накрая, нали, той буквално в един момент го прекъсна и му каза, кажи за каналите, защото, нали, той е неговата цел да накара всичките откачалки там и хейтери крайно десни да се съберат в Телеграм, защото там няма цензура, няма модерация, нали, мога да си бъдат. Провалилия се Тръмп сошел да отиде на Телеграм канали. Да, точно там, да няма какви бяха там... Лоши забрах модератори. Не, той имаше някакво такива опита за, нали, за свободна социална медия в щатите. Е, труд сошъл на Тръмп, точно това. Да. Аз така казах труд сошъл, който се фейлна, да отидат в Телеграм на каналите. Да. А също тези Телеграм канали, те са в момента голяма част от войната в Украина. Така, там и двете страни ползват активно Телеграм канали. Аз почнах да ползвам Телеграм на 23 февруари 22 година, когато, нали, почна войната и си казах, искам директно да следя това, сега без да си призначи, просто искам да гледам лайв видеа от фронта. Така. Да, и там всяка кръвище. Защо не искаш да си го признаеш? Поне не публично. Но... Това си го пускаме на тубата. Така, и аз тогава всъщност разбрах, че това е източника, и тогава всъщност си инсталирах Телеграм и почнах да гледам. И все още следа някакви десетки, може би вече стотици канали. И то си е буквално социална медия, значи всеки град си има канал, всяка рота там си има канал. То между това е много интересно. Как ги намираш тия канали? Има ли начин да ги потърсиш? Ами имаш сърч, може да ги търсиш. Трябва, ако не знаеш точното име, това е малко като тайно общество. Ти... Ами може да ги търсиш. Те освен това си правят от един друг канал реклама. Има и групи, в които някакви хора споделят. И също те много често основният начин да намериш канал е с кроспостинг. Защото ти като следваш някой канал и той пуска съдържание от други от канали. От друг канал, да. И ти виждаш, окей. Да, и ти го виждаш други канал и се абонираш за него. Ясно, т.е. движиш се между обществата, да, и каналите си прехвърлят. Между обществата и каналите, но няма, има също си някакви каталози, аз не съм ги ползвал, но видях, че има някакви каталози за канали и то някакси се знае, защото до такава степен те са се обживяли тази среда, че примерно всяко видео, което виждаш, то на него има оригиналния канал на човека, който го е създал. Да. Нали? Тоест, те всички се опитат да привлекат внимание към техните канали и някакси ти се ориентираш, нали? Да, и да питаш. Нали? Това, между другото, беше повод за една интересен начин и как все пак хващат пропагандата някои хора, защото по Телеграм файловете минават цели. Т.е. когато ти сложиш едно видео, примерно на Фейсбук, Фейсбук го преработва, маха метадейта, информацията там, датата, модела на фотоапарата, GPS координатите, докато Телеграм оставя най-наивно всичко. Не точно така. Значи, ако през Телеграм, когато пускаш медия, можеш
да кажеш да пусне като файл, може да кажеш и да пусне като снимка. И ако пусне като снимка, това го правя редовно. За видео ставаше дума в това разказ, защото бяха хванали, нали, такива руски пропагандни канали, как това е абсолютно редактирано видео, нали? Се вижда, вижда се наслагването на различни саунд канали от други видеа и такива, нали? Така че да, там малко тази директност на Телеграм ми изиграва лошо. Това като че ли не ги притеснява? Тоест, пропагандата, те я заливат с нискокачествена пропаганда. Защото Телеграм го ползват за, че конкретно в Украина се ползва за адски много неща. Сега той имаше наскоро един пуш там от украинските власти да го забранят, защото не, точно заради същите притеснения, които си говорим тук. Едновременно го ползват за какво ли не. За мен най-фрапантният пример беше бот, който да краудсорсва цели за армията. Какво значи? Това значи имаше един бот, който е официален на украинската армия, който всички знаят кой е, и който ако видиш някъде руски танк или БТР или войник или не, видиш някаква руска техника, просто я снимаш и тагваш бота, и това нещо влиза в един пайплайн, който това се приоритизира, анализира се, и нали, ако е някаква много високо приоритетна цел, за след няколко минути пристига Хаймарс и го плясва това. Тоест тук гражданите предават анонимно на военните информация за вражески цели през Телеграм. Да, така, това като се замислиш, нали, малко е контраргумент за несигурността на Телеграм, защото нали, това би било нещо, което не би трябвало да може да се случи. По принцип, в този момент, нали, това е контраргумент за връзките на Дуров с Путин. Тоест, тук тази конспиративна теория. Да, може да се случва, но факт е, че се случва. Може и да е просто да е размито във всичко останало. Нали? То е, че вече толкова много информация има там, но да, това е контраргумент за връзките на Дуров с руската власт. Между другото, има и още един такъв пример, нали, тук, за да бъдем консистентни. Освен с руската държава, има един пример с иракската държава, който е горе-долу същия. Те влизат в някаква неразбиране с иракските власти, които блокират Телеграм, защото не им дават достъп или там не искат да свалят някакво съдържание. Не разбрах точно, но те не казват. Но в един момент по същия начин се постигат някакво разбиране и в момента Телеграм може да се ползва в Ирак. Щом Русия не може да го спре, не залагам, че Ирак ще може, без да си спре целия интернет. Но като че ли Телеграм точно с тази анонимност и канали и това, че става нецензурирана глобална медия, може би пак поставя проблема, готови ли сме за това. В края на краищата, той аргумент за свободната, нали, free speech, срещу модерирането, нали, в края на краищата, готови ли сме за немодерирани канали от милиони хора? От милиони хора не знам, но има много примери за, нали, за така доста неприятни неща, които се случват в Телеграм. В България също започва да навлиза много и преди, нали, да стане дума за пропаганда и за там и за политическо съдържание, има адски много нелегално и черно съдържание. Примерно има онлайн пазари, които са като, както едно време, не знам дали помниш, Silk Road, което беше там, влизаш във Тор мрежата, купуваш си неща с биткоин. Еми, аз скоро гледах една в Телеграм група, която е напълно отворена, т.е. всеки може да влезне вътре, и там беше като Silk Road. Имаш всичко, всякакви наркотици, оръжие, проституция, порнография, абсолютно всичко. Това е българска група, каквото се сетиш, се продаваш там. Сега някакви, защото той е живарник, нали, всички там пишат, казват и някакви писаха, търса оръжие с заличени номера. Сега, според мен, тия си бяха, нали, бяха си власти, от власти се опитват там, нали, да го използват това нещо, да хванат хора, които продават оръжие, но пак, нали, това нещо съществува. Има един пример, една статия в Капитал на моят приятел Иван Запрянов, който разказва пократителна история, точно аз оттам научих всъщност за тази група, за някакъв тип, който в въпросната група отговаря на обява търса шофьор срещу голямо заплащане. Така. И, нали, търса шофьор, той тип отговаря. Човека му казва, аз ти дам 2000 лева, ако отидеш до там на юг от Бургас, вземеш едни типчета и ги закараш от Сърбия. До да, Сърбия. Мигранти, да. И той отива до там, типчетата, да разбрали са, че с 4, уния са 8, там натиква ги в колата, кара ги тук някъде до София и они, разбира се, го измамва и не му дава парите, нали, като той е някакъв тотален лузър типчето, така че прави на и това престъпление.
Оня го измамва, но най-пак използва такъв тип среда и такъв тип... Това за координацията на мигрантски потоци през Телеграм и аз четох няколко статии по въпроса, то като че ли не е проблем само на България, то е регионален, тук гърци, румънци, сърби, да. всички си имат Телеграм групи, всички да караме мигранти на Германия. Не може да се справи. Сега другото, което е много неприятно, което го има в всичките балкански държави, е... така нареченото ревенч порнография и всякаква размяна на порнографски материали без съгласието на момичетата, които са на снимки на участниците. Да, това е много голям проблем. Има няколко така високо профилни случая в всичките Балкани. Аз тук съм извадил примери от България, от Македония, от Сърбия, от Албания, от Косово и нали, проблема е много, много присъстващ. Примерно в Македония даже се започне да говорят за забраняване пак на Телеграм, точно заради това, защото го използват нали, за такъв тип рекет. Какъв е патърна? Ами, първо снимат се там докато правят секс, след това пускат снимката да се похвалят на други хора, те почват да събират, тези снимки се обменят, продават се, в много случаи се използват за рекет на въпросното момиче, защото казваш, аз имаме тази твоя снимка, сега направи някоя друга, нали, и се навлиза в една такава много кофти ситуация и това е нали, проблем, който в момента съществува и в момента и няма изглед да се оправи. И всъщност тук, за да се обърнем обратно, да завъртим към технологиите. Това, което прави Telegram технологията за това, а не WhatsApp технологията, за това в крайна край ще са каналите. Отново отиваме към... Затворените групи без модерация, защото ти много... групи без модерация. Защото ти много трудно можеш да докладваш една група, че в нея се случва нещо такова. Тоест ти имаш някакъв механизъм, който е там на сайта да докладваш, но той на практика не работи, никой не отговаря от другата страна и много е трудно да стигнеш до някакво развитие. Освен това, те в повечето случаи само затварят групата и всички се преместват в друга група и нали, тези всичките участници, цялата мрежа, която го организира това нещо, всъщност те нямат никакви последствия, просто местят групата. Да, да, да. Окей, значи, всъщност, може би извода за слушатели, че това, което Telegram продава е липса на модерация. Да. На всякаква, на групови чатове, на канали, каквото и да е, това е все едно рая на свободната реч. Да, и много така го... Републиканската мечта. Да, мечтата на либертарианците, мечтата на републиканците. Друго, което има между другото, една много доста потресаваща група в българска, която даже е отворена, е за хора, които се лекуват с белина. Сега те казват, че не е белина, но също са някакво хлорно съединение, което това е много, много, много стара такава практика, още от мисля, от 60-те или 70-те, но което те са едни хора, които са убедени, че като разтвориш там малко хлор във вода и се образува там едно хлорно съединение и това нещо лекува всичко. Okay. И те си пият белина хората. И тази група последния път, като погледнах, имаше към 7000 участника и вътре всичко, разбираш, има всичко от импотентност до рак и го пият това нещо. Това, честно казано, го намирам за позитив, край на краищата. Те доброволно ни освобождават от ДНК материала си. Да, да кажем, че има някакъв елемент. Това ми изглежда като социална услуга. Да, има такъв елемент, но да, преди като почна деца да дават не е много готино. Да, за децата. Също пак там генетичния аргумент го има, ама е малко по-приятно. Но такива да, такива неща. И сега, тук е момента да кажем, ако някой ни слуша и си казва, е, това е моето място, защото някой няма модерия, това няма скоро да е фактор, защото живеем в Европа и защото европейският законодател е създал законови акт за цифрови услуги, ЗАЦО или Digital Services Act на английски, който много така широкообхватно и мащабно регулира онлайн платформите, т.е. цялата онлайн комуникация и посредниците на цифрови услуги стават обект на регулация. А какъв е критерия за да си обект на регулация? Едва ли регулират всяки сайт за буки? Не, има... Значи всеки сайт, всеки посредник на цифрови услуги се регулира от този закон по един или друг начин. Но има един праг, мисля, че е 10 милиона потребителя в Европейския съюз, когато над който получаваш обем потребители е критерия. Да. Тоест размера на медията. Да, да. И над този обем потребители получаваш така критерия от много голяма онлайн платформа или много голяма онлайн търсачка. Така. И когато имаш този лейбъл, вече там нещата стават много по-сериозни, защото ти почваш да имаш много отговорности, много
много задължения, ако искаш да продължиш да действаш на, на европейския пазар. С първата, първата итерация на, на тази, тази дезигнация, на този, този лейбъл, Telegram не попадна там. Тоест в момента Telegram не е много голяма онлайн платформа, нищо, че има много над 10. Но той има над 10 милиона в Европа. Не е много голяма онлайн платформа, защото то, това нещо върви с много с, с голямо забавене. Тоест то, то се гледа година и половина и две години назад и докато, докато решат, така че все още го няма този лейбъл. В, първия, в първата група не беше и във втората група не беше, между другото втората група интерес, там влезнаха Wikipedia, която също е много голяма онлайн платформа, защото попада на тези, да, на тези изисквания. Pornhub също, което го бяха изпуснали, там имаше мини, така, мини, не скандал, ами стана тема, че как, как си изпуснали Pornhub. Да, защото полетата на коментарите в Pornhub са страхотни. Има повече от 10 милиона потребители. Има 10 милиона потребители, има секция с коментари, там може да направим революция. Не само, има съдържание. Не, не, то не е за революция, то е всякакви, нали, за експлоатация, за нелегално. Сега, за, ако се организират протести от Pornhub... Ако се организира протест под видео в Pornhub, ще е страхотно. Не, то между другото имаше, имаше политическо съдържание, имаше някакви, някакви шеги там с... О, има из интернет много мемета, където в Pornhub дискусия става някаква философска, политическа или каквато и да било. Не, тук беше по-скоро обратното, беше някакви политически теми, които бяха обърнати като порно видео. Сега. Така че Pornhub е, също е регулиран. Telegram още не е, но със, със следващата серия платформи, които получават този етикет, със сигурност ще бъде. И те вече са започнали да мислят напред, с, да очакват този момент. Отворили са си, имат офис в Брюксел. Имаше новина наскоро. Не, отвори си офис в Брюксел. Има сайт, сега погледах преди да, преди да дойда тук. Погледнах малко, имат, нали, в документацията си там обясняват, нали, какво, какво се променя с, нали, с когато дойде Digital Services Act. Така че малко по малко това нещо ще няма да бъде такава, такъв див запад, така че ако да, нали, тези либертарианците след нас да, не, да, ама, да нямат много очаквания. Чакай, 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 ти, ти мислиш, че този Digital Services Act ще засегне Telegram? Той, да. Те според мен ще му се починат точно толкова от Обединените арабски емирства, колкото и на руските служби. Ами не е така, защото няма да имат право да работят в Европа. Ма те не... И защото... Помисли си, че Путин също е можел да каже, вие нямате право да работите в Русия и това не, не е променило не, не, не нищо. Не става така, не става така. Те са доста по... повече възможности имат тук за... за, за влияние и няма... И освен това, те дават заявка, че може ще би се починяват. За, може би за... Окей, те дават заявка, защото за слушателите заявка. Не е очевидно, че Европейския съюз е по, по-драконовски от Путин. Еми, дават... В отношение на това, дали може да убеди компания да оперира на негова територия или да премахва съдържание или да модерира. Някакси не ми се вярва, че се... Пале, това ще видим, ще е интересно. Това ще е интересно. Ти слагаш, аз въобще не обмислих хипотезата да те да не... Да не зачита. Чисто казано, ако, ако Дуров трябва да стои in character, т.е. да си играе ролята, той трябва да каже точно толкова fuck you на Европейския съюз, колкото на Путин, колкото на ФБР. По-скоро, според мен, ако, се, ако прави нещо, ще го прави трудно и, нали, ще тупка топката докато свят светува. По-скоро по този начин. Примерно, не ще чака там някакви дела да се водат, пък... Да се обжалват, нали, по-скоро по такъв начин го виждам, отколкото директно, отколкото да кажа. Отколкото директно да кажа. Да, освен това, той не е същото, защото тук не става въпрос за, нали, защото Путин ще му каже, кажи ми кои са хората, които да, информацията. Да, Digital Services Act по-скоро е, ще местно НПО, което се занимава с език на омразата, прямо роми, ще каже, виж, тук има една група, в която се организират някакви хора, които искат да бият роми. И това не е окей. Okay. Такъв тип дейности, които са малко по-правдоподобни, отколкото... Да, но те, когато Телеграм няма възможността да има модератори, те просто нямат такива на заплата. Нямат, дължни са. Да, значи, Digital Services Act казва, че не само, че, нали, ти имаш тези задължения и отговорности, но ти имаш и задължение да имаш капацитета да го правиш. Примерно, слушах с... тук една от компаниите в България, които е много засегнато. Това е SiteGround. Защото всъщност SiteGround са, те поддържат не знам колко там, колко стотици хиляди... страници на WordPress. Те са WordPress компания. Те, те поддържат... билдват страници и ги поддържат за други клиенти. Всъщност,
по тази регулация, те трябва да отговарят и за Point of Contact. Тоест, всяка страница, която някой си е поръчал на SiteGround, ако на нея има такова съдържание, те трябва да са. Те трябва да поемат сигнала. Ясно. Да. Okay. И те всъщност са доста засегнати от това. И сега ще трябва да наемат не знам колко там стотици хора, които да обработват, само да имат compliance office, който да обработва тази. За мен е натиска, mm-hmm. натиска на Европейския съюз може да дойде единствено през единствените две неща, които плашат Дуров и които контролират неговата империя, Apple и Google. Там, откъдето хората свалят апликации. Той го казва. Ако единственият начин на Европейската комисия да извира ръцете mm-hmm. на Google и на Apple, да забранят апликацията Telegram за потребителите на тяхна територия. То това, между другото, не е извън... Това го виждам като единствения... В смисъл, Дуров някакси да каже след всичките... След като се опъва и на ФБР, и на Путин, да каже да на Европейския съюз, ми се вижда абсолютно нереалистично. Тоест, ще дойде момента, в който може би ще трябва... В крайна краища, това е и голямата слабост на Telegram, той стои зад апсторовете на Google и Apple. Да, той Дуров си го каза в интервюто с Тъкър, че нали, ако Google и Apple решат... Това е края на Телеграм, да. Т.е. все още има двама големи, които държат там някаква власт и контрол на това. Макар че, честно казвам, Телеграм, ако набере скорост, дори Apple и Google няма да могат да го спрат, защото те ще минат изцяло на уеб версия. Да. Ако потребителите искат това, ако потребителите искат да бъдат анонимни, цялата тази история с Телеграм всъщност ми напомня за преди 10 години някой от, в момента не мога да сета кой, но някой от така важните технологични фигури беше казал, в бъдещето хората ще бъдат готови да платят много пари, за да бъдат анонимни дори за 5 минути. Защото това ще свърши, нали? Да, аз отдавна съм го... To be anonymous on the internet, т.е. да бъдат анонимни в интернет, си имаше преди. Този човек още тогава виждаше, че това, което виждаме сега с Google и Facebook и с това, че всеки оператор, с който ти си обменяш данни, той знае за тебе, телефонен номер, ЕГН е нещо, което е проследимо, т.е. ти вече никога, нищо, което правиш в интернет не е истински анонимно. И Телеграм за мен това е... Аз също съм се приверил, че ако е дигитално, то не е анонимно, каквото и да правя на телефона си, колкото и да е секрет чат, колкото и да е какво, това са битове, които никой не обича да трие. No. Така че... Не, това секрет чат и disappearing message се... Не, продължава да има елемент на вяра, че другия го прави. Допускането ми е, че работи, но сега това, че някой може да направи скриншот, нали, винаги това от там няма, не може да избягаш. Да, пише ли го на нечие устройство? Ако се е изобразило на цифров екран, това вече не е твое лично нещо, няма поверителност. Защото тук е една тангента, ако, ако може за... Скоро слушах един подкаст, които свързваха всъщност тази липса на анонимност и всичките тия данни, които оставяме, нали, като общество, с провала на комунизма и това, че всъщност китайския комунизъм може и да не се провали, защото и тезата им беше много интересна, че всъщност комунизма се проваля, плановата икономика се проваля, защото нямаш достатъчно качествена обратна връзка, така че да можеш да планираш икономиката, така че тя наистина да работи. Но интернета и данните са това. Тоест китайското правителство залага на това, че те, събирайки всички тия данни от цялото население, всъщност ще могат да си планират икономиката така, че тя да е окей, така че нали, да не се разпадне. Защото нали, какво става с комунизма и тук, и в Русия, че той в един момент просто се задръства, цялата системата просто се задръства, спира да работи, както двигателят ти, ако не му смееш маслото никога, и ако нали, там всичките някакви бушончета са такова, и уплътненица, и мъркучета, и в един момент той просто спира да работи. Централизацията е такава, тя и еволюционно като че ли се е доказало, че централизацията е сравнително лоша идея. Тезата на този подкаст, който беше доста конспиративно, то човек е много артикулиран. Аз съм съгласен с неговите принципи, защото то нали там основната, една от тия иконичните истории за падането на комунизма е нали, че дето там руските представители, дето са в Лондон и питат кой планира разпределението на хляба, нали, как няма опашки за хляб, нали, ами то той се разпределя органично, всеки може да отвори пекарна, ако няма, или за затвори, ако няма пари. Но факт е, че данните за това къде има нужда от пекарна и къде ще има опашки и къде не, могат да бъдат получени през интернет и метрики. И съответно ти да си централно да разпределяш ефикасно, така че да няма глад,
гладни, да няма недоволни и всички и да са леко недоволни, както в момента в повечето демокрация. Всички са кисели, ама всичко работи. Така точно, че това беше по-конспиративното за китайската държава. Аз в тази част съвсем, това не ми звучи ужасно конспиративно и това е малко залог за бъдещето. Ще успее ли този модел или не? Аз също не ми е интуитивно и гарантирано, че китайския модел ще се провали като другите комунизми. Еми, аз се надявам, защото лошо за нас, ако не се провали. Ще намалят social score след това изказване. Да, добре. Да, ами, ние в общи линии с Никола, започвайки този подкаст, целяхме да е малко по-кратък. Аз също час някъде. Имам чувството, че темата е по-широка и че няма да може да я затворим в 40 минути, както ни се искаше. Но след като вече говорим за провала на комунизма в Китай, може би е момент да... Да приключихме с Телеграм темата. Да, Рацио, има ли Телеграм канал? Рацио, има ли... Сега беше момента да обявим Телеграм канала, ама няма, така че няма. Ако да има Рацио Телеграм канал, ще го сложим в описанието на този епизод. Да. Ако няма, скоро. Скоро.